Искате да отидете на готина разходка с приятели или пък имате много голямо семейство, искате да съберете всички вътре заедно. Или просто ви трябва нещо, с което да си свършите работа, да натоварите отзад всичкия багаж, имате фирма, да натоварите работниците. Или пък имате готино хоби, например кросови мотори и така нататък. И ви трябва нещо, което да не е много скъпо, обаче да може да ви свърши работа. Днес ще видим Hyundai Starex, който ще свърши тази работа за нас. Добре, да е моя грешка. Не е Старец, Starex. Няма да получите екстри като във Vito, но все пак имате си климатиче, имате си хубава система, има и навигация отпред на таблото, приятно и удобно, все едно караш, май бах, но нещо хубаво. Готиното е, че тук на средата няма нищо, така че можем винаги да излезем през тази врата, ако сме спрели нещо много близо от там. Излизаме и отсам какво имаме? Разбира се, че буса е пътнически. Можем да седнем тук, цак, цак, да седнат до нас още хора, се прострем. На задните седалки имаме контролер за климатика, имаме си поставка за чаша, имаме си пепелниче. Най-якото е, имаме си вентилаторчета на тавана да ни духат хладно лятото в жегата, като тръгнем с приятели. Ако пък сте повече хора, има и ето тази опция. Цак, сгъвате седалката и продължавате нататък. Така ще сте на задния ред седалки. Бушчето, по-скоро ванчето е 9-местно и дори отзад е доста комфортно. Сядаме, затваряме седалката, пред нас сядат другите 6 човека, до нас още 3, 2 какички тук и ние екстра. Пак отстрани имаме поставки за чаши, имаме като на Peugeot 206 отварящи се прозорчета, които се разгъват ей така. Вратата на Starex се отваря нагоре, когато сме 9 човека имаме място за някакъв багаж. Отгоре все пак имаме и релси, да си сложим ако трябва едно куфърче, ако ще пътуваме 9 човека. А пък ако ни трябва да си натоварим, отстрани има едно лошче. Дърпаме лошчето, сваляме облегалката, ей тук отдолу има едно въженце. Дърпаме въженцето, дигаме седалката, цак, цак и вече имаме повече място. Затваряме багажника на Starex и ако не ни е стигнало мястото или пък имаме бегачка, която ще дърпаме с това, имаме си теглич и можем да теглим ремарке с кола отзад без проблеми или пък каравана. Тук отпред имаме един Hood Scoop, но това не е Subaru. Hood Scoop е защото двигателът е 2.5 дизел, като на Mitsubishi Pajero. И тук отдолу естествено имаме кулерчето, което му влиза въздух да го охлади. Двигателът е надежден, както вече знаем от Pajero. Да, не е най-икономичния, но все пак карате ван, почти бус, който върши доста работа. Относно цената, този конкретен екземпляр се продава за 6000 лева. Може да намерите малко по-евтини, може да намерите по-скъп. Има ги и 4x4. За любителите на all-road, за off-road, искате off-road приключение с много неща, искате да си отидете на къмпинг гората. Ето го. Не е това модела. Има ги с едни пластмасови раздувки с 4x4 на шасие. Уникално.